Това диша, да, и аз това го гледах, то се вижда долу. А той голямата е хубава виста. Ето, айди. Красива, а? Да, и аз за това съм на Джорджи. Да. Ти си единствената различна и на голямо готово. Айде да се видиш. Я, гона го. Червеното, синото. Ей, това червеното е много готино. Вау. Светло, искам да ме снимаш. Да. Трябва да ги пускаш тук да движат. На клипче, иначе на снимки. На снимки не са интересни. Снимам в Барселонски и тук за това не снимам много клипчета. Айде да вижте. Тук светло да и на штрака.
светлю, да не наштрака светлю. Сега ще видим светлю. Колко са красиви. Светлин, айде, е, стая голямата. Айде, светло и тук още. Да. Пускам малко и така, и на видео. Катина. Много са красиви. Отакви ще вадим от видеото. Да, много са красиви. Тя пък се скри, тъмън беше таковата. Беше и се скри тук мъчунок. Да, беше се обърнала. Ето чакай, аз се хванах тук, да, отделвата къде. На тази, ами тя и тази е в делвата. Да, погледни, тялото е чак там, от тук се вижда. Тялото е чак и откъде се е показало. Уж ги хванахме. А, ето тази, пак се показва глава. Делвата е. Да. Айде ми това. Са розовички. Това са анемоните. Тия са точно те. И синичката. Ай, сега да ги снимам всичките как са. Анемоните. Да. Ето и тази красива. Отива там някъде, лети, лети някъде там. Уаааа! Еее!
Има ли акулата? А ето и тук идва, и тук идва и при мен. Да, ето идва и при мен. Ето е акулата. Тази любопитничката, където ни харесва, да ни види. Всеки път има към нас. Колко много са накацали по земята. От дъното. Айде, да говорим на другица. Да, сребърна, златна. Задавили си. О, гледай, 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 колко си гледам. Вау. Голямата акула мина. Яо, голямата акула. А, към кой голяма? Ето беше една тъмната сега. Ето още една и това съпена. С зъбите. Съпена, голяма. Ето и тази с малката отгоре, където са.
правим доста кулиси за такова. Да снимаме. Супер. Сега. Идвам. Това е красиво, да. И танцува. Това е интересно. Да. What? А, колко аз такова не съм виждала. Интересно, с рубца. Рубца. Да, бе, с рубца. Те сигурно се казва охов. Рибов. Ами кой знае сигурно. Те така ги кръщават на външен вид. Да. Защо съм на нощен режим аз? Много ясно. Много красивички. Може и с бързото движение да... Стане красиво, а? За да може. И аз мисля, че ще стане красиво. А тази рибата същата. Видяхте ли? Да. На петна. Тихо! Как ме изплаши. Да, един момент, да. Да, няма. Няма да има.